Предстои Изправи се България и отровното трио да оповестят партията, с чиято регистрация ще се явят на изборите и личностите, които ще влязат в листите. Каква е ориентацията на оповестените 70 управленски мерки от тях? Гост Димитър Делчев, лидер на България на гражданите. Вашингтон е под обсада на мерки за сигурност. Конгресът днес трябва да потвърди избора на Байден за президент след критично важните избори в щата Джорджия, където единият от кандидатите на демократите вече спечели срещу републиканец. Гост политолога Иван Диков. Третият пълен локдаун в Великобритания се състезава с кампанията по вакцинирането. Това става на фона на овладяването на ефекта от Брекзит. Пряко от Лондон Мария Спирова. Всичко това в денят с Веселин Дремджиев.